Благодарение на това на тази колаборация се появи този протокол, който ние тук го нямаме, да го покажем. Ето го, има го. Съжалявам, да, просто. Има го, да. Той е много специфичен и много задълбочен, но и доста упростен. И вследствие на него пък се появи и този наръчник на пациента с бъбречно-каменна болест. Виждате този протокол, предимно говориме за консервативни методи, което е една по-висша форма вече на мислене в специалистите. С развитието на медицината, развитието на фармацевтичната индустрия, вече класическите оперативни методи остават на последно място. Те са вече когато има усложнение, когато човек изрично се е отказал да се лекува по някакъв начин, но ето идва такъв момент, когато други трябва да решават за неговото здраве. Медикаментите, както които водят до изхвърляне на конкрементите, така също помагат и за превенцията на образуване на повторно или за първи път образуване на конкременти.